Става пичо, аз съм Бривес и сега ще ви покажа как аз се правя моите тъмнели. Така. Трябва да кача клип на Buzz днеска и за това просто ще потърсим без тъмнел Brawl Stars. Може да сложа този или този, не съм много сигурен, може пък и този, това е много готин. Ще видим кой изглежда най-готино. Също така има един сайт, който е... Ето е тук. Ще го ставя долу в описанието, може да го проверите. Тук има различни безплатни тъмнели за различни герои. Ако заредят снимките, мога да ви покажа. Има доста готини free to use тъмнели. Всеки един тъмнел тук може да го използвате, например той от тук. Знам защо не искат да зареждат. Ето, това са просто free to use. Може просто да изтриете текста или да си направите някакви подобни. Има доста интересни, ето например, тук има други. И да, така. И това мисля да бъде моят тъмнел. Някой знае какво, някакъв пиш просто си го е направил, но обаче ние трябва да си го дооформим. Ако имам пред с това да си го дооформим, ние трябва да му сложим нещата, които всеки един от нас би искал да има. Аз, например, бих искал да има това, този Winstreak, защото този Winstreak изглежда много готин. Идвате си тук, има тук една птичка, това е мясена птичка и с тази птичка започвате да си малко е трудно за използване, но то се свиква. Ако на нещо е трудно първия път, така че не се отчаивайте, ако не се получи перфектно. Пробвайте пак и пак и пак. Моите тъмнели бяха отвратително грозни, но хей. Не че в момента са много красиви. Просто ги взимам от някой и си ги дооформям по моя си начин. Така. Трябва това вече да е готово. Така мисля. И аз не съм го направил нещо като хората. Както виждате, дори аз не разбирам много. Аз не разбирам толкова много тъмнелите, съм тръгнал да ви уча. Добре. Ето го това нещо, което ми трябва. Цъкате си Ctrl-V, Ctrl-C и ми трябва това вече да е тук, нали не изглежда най-готиното. Но пак е по-добро нещо от да го нямате. Така. Спрете си някакво място, където да го сложите, имате тази функция, където си го върткате, но ви я препоръчвам. Така, тъй като аз не искам това да взима толкова много оглед, затова ще си го метна и тук, защото все пак да си го има. Мога, например, си го сложа така и тук, 60 Winstreaks, нали, защото в заглавието бих искал да напиша, че това са моите Max Winstreak-ове, първи път ги правя. И другото нещо, тази снимка, картинка, идвате си пак тук, избирате си пак тази птичка и моето нещо, което ми остана да взема, е това е тук. Самият тъмнел изобщо не е покрито, гайс. Първо предстои да го направим криспи, както се вика, защото то не е само да ги вземеш те работа и ги отрежеш и айде да имам тъмнел, то не е само това, то е повече от това. Аз съм избрал празен лист. Така ето го и него. И това най-вероятно искам да ми е така. Така да ме, защото все пак искам да е на 10 лева. И това не е всичко. Да, то така изглежда наистина много добре, изглежда готино, но обаче тъй като лично на мен това не ми харесва кой знае колко много и аз бих искал да го направя да изглежда още по-готино. Тъкна на Remove. Добре, не мога да го ремувна. Просто го гепам това. И след като си го гепам, мога да го метна тук. Или не мога да го метна тук. Така, процеса на това сигурност не е един от най-интересните, най-забавните. Тъй като понякога ще има картинки, които като тази няма да може да си я изкарате сам. Драза го много тук даже. Трябва така, табелото сами да си го махате с гумичка. Там е най-мразното и най-противното нещо, което да правя, но като искам нещо, трябва да се го правя така, че на мен да ми харесва. Защо ми трябва като цяло това? Това нещо
искам да дойде така в ръчичката му, да се фани, да се обхване, защото мисля, че ще изглежда много готино. Как се прави това? Да съм виси коя версия е Photoshop, моя 2022, съм много сигурен, че с Alt, като го задържите, махате, само с мишката си го добавяте. Аз искам само това, да си го сложа, поради просто причина, че когато го сложа това тук, опа. Не знам какво взех, не знам какво направих, ето. В смисъл, изглежда все едно той го държи в момента в ръка. И изглежда много по-готино, отколкото, нали, да го откраднете от някой, защото ви просто крадете самия тъмнел и си го правите по ваш начин. И ако не ви харесва по този начин, в смисъл може да си го направите по още по-интересен начин. Гледах, че доста от хората си правят нещо по този сорт. Така ще покажа. Пример това, дадете на Blink Options, му сложите дропче. Правите си го така, че на вас да ви харесва, например, нещо така лека сянка, да не е някаква вау сянка, но все пак ви си решавате. Това тук също, това мисля, че е долното, пак може да му сложите една лека сянка. Също така и го правите това така, че да бъде noisy, без noisy. Е така, без никакъв noise модели. Noisy сянката е най-отвратителното нещо. Правете си я така, че да е готино и да не дразни още толкова. Кое ми остана? Остана ми всъщност това. Това пак по абсолютно същия начин. Лека сянка. Може да му направя малко по-голяма. Може, ако искате да му сложите такова, но това е безсмислено. Така изглежда много по-добре. И идва истинската част на това цялото нещо, а то е да стъкнете на снимката, да отидете тук горе на Image, Adjustments. И тук може да си оправите снимката, както може да видите, може да я фиксирате малко, тъй като тази снимка изглежда по този начин. Аз мога малко да я криспна, да я бърда малко цвят, така и вижте колко по-готино изглежда. Това е, надявам се да съм ви помогнал вие да си правите тъмнелите по вашия желан начин. Не кой знае колко трудно, много е лесно, просто ви трябва някаква програма, дори да нямате Photoshop, може да влезете в Google и да напишете Photopea или там както се казва и има абсолютно същите тези работи. Ако не може да намерите този Photoshop и не знаете откъде да си го изтеглите, mysoftware.com мисля, че беше, пишете Photoshop, ще го теглите. Без пари, безплатно е. Аз бях Ривест. Ако клипът ви е бил от полза, харесайте го, абонирайте се за канала и напишете какъв друг следващ туториал бихте искали да видите в този YouTube канал. В следващия епизод.